Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. За поредна година в Професионална техническа гимназия се е провело състезанието «Най-добър млад заварчик» за учениците със специалност машинни системи с ЦПУ. Учениците участваха в състезанието в два кръга. Първия кръг беше тест с 15 въпроса и втория кръг беше практическо задание за време на различни елементи в различни позиции. Те се представяха доста добре. Класирахме трима човека, първо, второ и трето, като първият е Николай Стойков, вторият е Атанас Андонов и трети Тома Чулаков. Те са от 11-ти клас, тази специалност. Евентуално първите двама могат да участват в национално състезание, което ще се проведе в Червен бряг. Вие като техен преподавател, как смятате, труден ли беше това състезание за тях или те успяха да се справят с него без никакви проблеми? Значи, труден не мога да се каже, те са вече втора година учат заваряване, в общи линии се справят добре с практическата част, малко някой от учениците, теоретичната теста им беше малко по-труден, но в общи линии се справиха добре, добри точки направиха. Добре е да ви кажа, 106 точки имаше първия, 101 втория, 100 точки третия, от 120 възможни. Така че сметам, че добре се справят, добре заваряват. Сега това са по-лесни позиции за варяване, които са в хоризонтално положение. Има по-сложни неща, които, нали, тук няма как да се постигнат с толкова кратко време, но за ученици е добре за справянето. За предстоящите състезания и проекти на гимназията разказа Цветелина Камбурова, учител професионално направление. От тук нататък ни предстои още едно състезание, което е включено в календара на МОН. Състезанието е практични финанси и е част от инициативата на Junior Achievement. То ще бъде за учениците, които са професионално направление икономика и менеджмент, като се цели да се развият техните компетенции относно личния бюджет и личните финанси. Предстои ни да излезнат и резултатите от състезанието, което проведохме «Мога и зная как». Съответно да видим дали наши ученици са класирани на националния кръг. Също така предстои ни и на различни инициативи относно годишнината на нашето училище, което е на 11 май. Директорът Валентина Георгиева коментира и че учениците вече се готвят за предварителните матури, които се провеждат с цел по-доброто представяне на учениците на държавните зрелостни изпити. А в същото време са започнали да подават заявленията си за явяване на втора матура по избор. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.